Милена е най-добрата приятелка и аз много я обичам. Скоро познавам Милена и знам, че тя е един силен човек и ще се справи с болестта. Аз ще направя всичко възможно да й помогна. Направете го и вие. Милена е едно страхотно момиче, един весел човек и много добър приятел. Тя заслужава да изживее мечтите си. Ако искате да й помогнете, може да изпратите SMS DMS Милена на 17777. Нека преди всичко бъдем хора. Ние много обичаме Милена и се борим заедно с нея, всички заедно. Ние сме един отбор, станете част от него!